Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая и вече официално сребърният бутон е в моите ръце. Благодаря ви за подкрепата, приятели. Благодаря ви за всеки един коментар, за всяко едно споделяне на моите видеоклипове в социалните мрежи. Благодаря за всеки един лайк и за всеки един дизлайк. Какво се крие под ледовете на езерата в Антарктида? Какви същества, какви обекти са открили? За всичко това ще разберете в този видеоклип, приятели. Искам да споделя с вас, че в моят канал има много интересни качени видеоклипове за Антарктида. Долу в коментарите ще поставя линк към тях. Аз съм Айхан Инфая и ви благодаря от цялото сърце, приятели, за вашата подкрепа и за вашите коментари. Желая ви приятно гледане, приятели! Антарктида, най-мистериозният континент на Земята, отдавна привлича изследователи, пионери, особено любителите на конспирациите от всички континенти на нашата планета. Обаче ние знаем най-малко за Антарктида, или по-скоро за това, което се крие под ледовете й. Преди години е нямало толкова много учени, уфолози, които могат да изследват континента, обаче съвременните технологии промениха нещата. Сега невероятните открития в Антарктида удивяват както учените, така и обикновените хора. И днес в този видеоклип ще споделя с вас за 9 от най-интересните и мистериозни находки, които са били намерени на Южният полюс. Но преди да започнем, не забравяйте да харесате, коментирате и да споделите видеоклипа в социалните мрежи. Загадъчни същества. В продължение на хиляди години Антарктида е пазила своите тайни, но глобалното затопляне е провокирало редица неприятности. Довело е до топенето на ледниците, вследствие на което учените преди години са успели да направят редица удивителни открития. Едно от най-интригуващите открития е огромна пропаст, която е с дължина в стотици километри. Тя е била с гигантски размери. По големина е сравнима с площта на Холандия. Според данните от сондата, дълбочината е няколко километра. Учените не разбират как е могло да се образува в тази област, тъй като във всички варианти не би трябвало да е там. Учените се готвят да направят специална експедиция до това място. Те са били подтикнати от друга невероятна находка, намерена наскоро в този район, близо до брега. Изследователите са уловили невиждано преди това морско същество. Учените смятат, че това е риба. Тя е с много странни размери и външна форма. Учените са сериозно намерени, за да установят истинската му същност, откъде идва и как е било възможно да се появи именно тук. 7. Тайният прожектор. Поради топенето на ледниците в Антарктида, друга мистерия на този малко проучен континент се е оказало открехната. Наскоро учените са открили странен обект в Антарктида, прожектор или по-скоро източник на светлина, а основата на този обект е скрит дълбоко в земята. Обектът има структура под формата на венчелищчета. В същото време от обекта се забелязва лъч светлина. Светлината директно се отразява върху снега. Естествено, любителите на конспирациите са сигурни и уверяват, че извънземни цивилизации имат пръст тук, твърдейки, че този прожектор изпраща сигнал в космоса, като по този начин действа като ориентир за извънземните, които редовно посещават Антарктида. Представителите на официалната наука за сега не коментират естеството на произхода на този мистериозен прожектор в зоната на Антарктида. 6. Стълба. Редовно се появяват снимки от Антарктида в интернет пространството, правени от спътници. Ерата на напредналите технологии поражда нови специалисти, така наречените виртуални археолози и следователи. Всъщност те споделят своите наблюдения в интернет пространството. Въпреки че не всички хипотези са потвърдени и едва миналата година виртуалните археолози са забелязали нещо много странно в една снимка. Стълбище, водещо към планината, или по-скоро това е древна сграда. Тя буквално стърчи. Докато учените все още отказват да коментират находката, много хора вече са изложили своите версии. Според едно от предложенията, този древен град може дори да води към Атлантида. Според друга версия, това изобщо не е стълба, а вентилационна система на извънземна база. Между другото, уфолозите отдавна имат подозрения, че извънземните действат и работят на територията на Антарктида. 5. Странни идентични обекти. Много странна находка е открита в Антарктида с помощта на Google Maps. Тези обекти са разположени една до друга и са абсолютно идентични. Ако въведете тези координати, които виждате на екрана в Google Maps, ще видите тези обекти на територията на Антарктида. Абсолютно идентични, стоящи на една и съща линия, дълги почти 2 км, което е трудно да се нарекат естествени образования. Но тези черни петна предизвикват голям въпрос. Много учени предполагат, че това не са нищо повече от входове към подземни
подземни бункери на таен извънземен град. Но други въпроси се появяват от черното сияние, което може да се види само на няколко обекта. Какво представляват те? Едно от най-реалистичните версии, представени от потребители, показва, че снимката най-вероятно включва немската станция в Антарктида, наречена Конор, открита през 2001 година, за която се твърди, че е проектирана за 20 души. Реално работила и функционирала преди години. Официалните координати на базата наистина са много близки до координатите на немската станция. Обектите в Google Maps са напълно различни от обекта на тази станция, който може да се намери в интернет пространството. Още по-интересното е, че няма по-ранни снимки от това място. Ако се вгледате внимателно, ще забележите странни предмети и следи по пътя към немската база. Тук се появяват повече въпроси, отколкото отговори. От една страна това може да изглежда странно, но истината все още не е излязла на бял свят. Смъртоносни бактерии. Учените, които се занимават с изследователска дейност на територията на Антарктида, са обявили нова заплаха за хората, идващи от този континент, както и от Сибир. Изследователите са установили факта, че бактериите, които са били в пасивна фаза от около 50 000 години, са започнали да се пробуждат. Изследователите смятат това явление за много опасно за цялото човечество. Според прогнозите, събуждането на огромен брой микроорганизми в Антарктида и Сибир поради глобалното затопляне може да доведе до сериозна промяна в климатичните условия на Европа като континент. Учените предупреждават, че освобождаването на огромен брой смъртоносни бактерии могат да доведат до това, че цяла Европа може да стане необитаема. Изследователите отбелязват, че докато човечеството не е готово за масова инвазия, те ще продължават да са в опасност. Светът трябва да приеме мерки и да осигури условия за запазването на човечеството чрез инвестиции в този сектор. 3. Езеро Восток. В Антарктида, на разстояние от 480 км от Южният полюс, има огромно подводно езеро. Подводното езеро не отстъпва по площ на африканското езеро Чад. Под него е открит дебел слой лед с дебелина от 4 км. Това се е превърнало в едно от най-големите географски открития на 20 век. 1000 квадратни километра, а дълбочината му достига до 1200 метра. Учените са сигурни, че езерото е било откъснато от ледника от външен свят. В продължение на няколко години много слухове са се появили, свързани с това място. Когато са получени данни от орбиталните спътници на американците, разбрало се, че над водната повърхност на езерото има кухина, която е висока над 800 метра, покрита с солиден леден купол, а техниката, която са използвали, е регистрирала висока магнитна активност. По-напредналото изпълнение на американската изследователска програма, слуховете за езерото Восток твърдят много по-различна информация. Дори някои полярни изследователи твърдят, че на тази територия се намират диви гущери. Разбира се, че учените все още ги наричат просто предложения и все още не могат да отговорят на много важни въпроси, но все пак те са успели да установят нещо много важно. Например, 10 януари 2013 година е било намерено първият прозрачен лед с дължина 2 метра. Направеният анализ е потвърдил, че е напълно възможно да има замръзнали бактерии. Този тип бактерии са способни да живеят на плюс 55 градуса по Целзий, което означава, че някога преди години температурата на водата е била подобна или може би близка до тези стойности. Водата в езерото се нагрява по странни начини, например от гейзери. Изглежда фантастично. Освен това, наскоро датчиците на сателитните чинии са показали, че сега температурата на водата в езерото варира от плюс 10 до плюс 18 градуса по Целзий, което означава, че в дълбините на езерото наистина има геотермални или някакви други източници на топлина. Учените предполагат, че може да съществува самопочистваща се атмосфера между леденият купол и повърхността на езерото и най-вероятно там живеят растения. 2. Вход към подземния свят. Джозеф Скипър, известен виртуален археолог от САЩ, е открил вход към подземния свят в Антарктида. Дупката се намира в планинската част на Антарктида и това ясно се вижда от сателитните снимки. Според Скипър, те са далеч от обекта, но не трябва да изключваме и варианта, че това може да е някакъв извънземен кораб. Възможно е в дълбините на Антарктида да се намира НЛО база. Има предположение, че стационарният спътник на САЩ над Антарктида търси и потиска радиочестотна информация, свързана с НЛО кораба. Въпреки че поради ниското качество на изображението могат да се поставят само хипотези за истинската му същност, но доктор Ричард Валери от Киевският университет е сигурен, че тук няма нищо свръхестествено. Учените са прекарвали много време в Аляска, изучавайки характеристики на образувалия се лед, тъй като той е твърдял, че това е просто паднала част от ледника, който се е откъснал от основната маса и други подобни. Поред доктор Валера, това, което цял свят счита за странна мистерия, може да е само парче лед, още не покрита със сняг. 1.
Портал към паралелни светове. Магнитната аномалия близо до югоизточният бряг на езерото Восток е дала повод на изследователите да предложат друга хипотеза за съществуването на друг живот в Антарктида. Масово го наричат портал към паралелни светове или вход към подземен свят, който е бил обитаван от свръхинтелигентни същества. Твърди се, че американският пилот Ричард Бърт през 1955 година е търсил този вход и е извършил полет над Антарктида в търсене на портала към паралелния свят. След години направени анализи, той стига до извода, че съществува паралелен свят, където е топло и слънчево, хората живеят в мир и любов. Това е цивилизация, която живее във вътрешната кухина на земното кълбо. Хората, които са живели там, са били много щастливи, също така са били 1000 години по-напред и по-развити от нашата цивилизация. Коя част най-много ви допадна? Коя находка най-много ви хареса? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение, тъй като отговарям на всеки един ваш коментар. За мен това е удоволствие да чуя какво е вашето мнение. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране, пък защо не с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. Това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, цъкайте и се наслаждавайте, приятели. Чао и до скоро!